Хронология на показните убийства от 90-те години насам. Людмил Воденичаров. На 2 май 1993 година в пловдивското село Първенец в автомобила си е взривен Людмил Воденичаров, първия председател на местния ликвидационен съвет. Пролетния ден 40-годишният мъж излиза от дома си, сяда на шофьорското място и след секунди се чува оглушителен тътен. Показната екзекуция на ликвидатора предизвиква международен отзвук. Екип на немската телевизия пристига в селото да прави разследване за смъртта му. Българските следователи спират делото, след като не намират извършителя. Близките му смятат, че след смъртта му се появяват доста мистерии. 3 години след убийството, един от следователите, които разследват убийството, Михаил Зафиров, се самоубива в кабинета си в Пловдив. Роднините започват собствено разследване за смъртта на Людмил, но адвокат ги предупреждава да спрат, за да не пострада и друг човек от семейството. Георги Стайков, пловдивски бизнесмен, взривен на 23 август 1993 край софийското село Мрамор около 23 часа. Стефан Мирославов Крушата. На 4 септември 1993 г. Стефан Мирославов Крушата пътува с черния си Мерцедес по пътя от Ловеч за Троян. Недалеч от село Казичево автомобилът се движи с над 120 км в час, когато шофьорът му е оцелен с 3 куршума в главата и загива на място, след което автомобилът му излита от пътя и спира. Малко след убийството полицаите намират къде се е укривал стрелецът, страни от пътя, където са намерени 3 гилзи от полуавтоматична карабина калибър 7,62 мм. Оръжието се използва от професионални снайперисти в армията. На мястото са открити хартийки от бомбони и следи от джип, но професионалният убиец не е открит и до днес. На 6 декември 1993 г. в столичния ЖК Надежда са разстреляни 3 полицаи от сектора за борба с наркотрафика към РЗБО. На място е убит капитан Андрей Григоров, от раните си в болница умира капитан Дафин Тодоров, а колегата им Михаил Левянски оцелява по чудо. Герман Винокуров. Застрелят на 11 януари 1994 г. пред дома си в столичния ЖК Дружба. Украинският треньор по бойни изкуства Герман Винокуров загива от ръката на неизвестен престъпник 40 дни преди да се роди дъщеря му Ава. Полицията има данни, че в България Герман се занимава освен със спорт и с трансфериране на крадени коли за Русия. Деян Добрев, кредитен милионер, открит мъртъв на 24 април 1994 г. в гората край сливенското село Бероново. Със случая са свързани ямболските борци Тодор Боев Картофа и Стойко Шаламанов Богата, които са разстреляни на 28 август 1994. Доцент Цветан Цветанов. 30 август 1994 г. Елитния столичен квартал Изток. Тиха уличка зад кино Изток, около 9:30 за 43-годишният доцент Цветан Цветанов излиза от дома на приятелката си и няколко минути по-късно осветло си Фиат Уно откриват стрелба по него. 5 куршума попадат в главата и тялото му. Мъжът пада окървавен на улицата и умира. Убийството е изненадващо и шокиращо, защото Цветан Цветанов е сериозен човек. Доцент по административно право, шеф на Българския спортен съюз, в ръководството на спортния тотализатор, майстор по таеквондо 4-ти дан, основател на Асоциацията за самозащита на населението, Цветан Илиев Барото, местен борчески тартор в Габрово, убит на 25 януари 1995 година. Емил Кирилов Крокодила, петролен бос, убит на 1 февруари 1995 година в кюстендинското село Горанов. Георги Калапатиров, Жоро Италянец, бивш борец, председател на българския футболен отбор Локомотив Пловдив, вице-президент на клуб 777, на 6 април 1995 година край гребната база в Пловдив е застрелян с един куршум в сърцето. Валентин Митов Карбида, Илия Върбанов Даскала и Димитър Къшев Джондера, убити на 22 април 1995 година
край село Габаре, Врачанско. Васил Илиев, императора. Разстрелът му се случва на 25 април 1995 година. Васил Илиев се среща с партиен функционер от БСП в парк хотел Москва в София, а после тръгва към ресторант Мираж, смятан за централа на ВИС, за да се срещне с Слави Трифонов. Шофира към сребристия си Мерцедес, а гардовите му го следват в друга кола. Към 21:10 автомобилите влизат в малката, тъмна и изровена улица Никола Каменов, до която има строеж. Заради лошия път Илиев се движи само с 20 км в час. Почти е спрял, когато неизвестни откриват стрелба с заглушител от 2-3 метра. Мерцедесът забива калник в металната ограда на строежа. 2 дни след убийството Илиев е погребан с траурно шествие. Безкрайна колона от мъже в черно с тъмни очила се точи по централната улица Цар Освободител в родния му Кюстендил, начело с брат му Георги. По-малкият от брата Илиеви е убит 10 години по-късно в Слънчев бряг. Георги Николов, Жоро Мечката, основател на първа частна милиция, убит на 10 юни 1995 на излизане от спортен комплекс Атлант в Бургас. Доцент Ламбо Кючуков, преподавател по теория на познанието в Софийския университет Свети Климент Охридски и заместник министър на образованието. Иван Кудев, столичен борец и бивш съдружник на Иво Карамански, убит на 17 септември 1995 г. с 5 куршума в гръб. Пламен Михайлов в Кимбата, бивша барета, убит на 24 октомври 1995 г. в столичния квартал Дружба. Данчо Марков, шеф на СИК във Варна, взривен на 21 ноември 1995 в асансьора на блока, в който живее.